Не беше! Съдникът ме насухо, след като спаси своя бил. Да, направи това на спасяването, но не загина. Малко. Знаеш. Инсцениран. Смених си името и изчезнах. О, я стига! 6 метра, най-малко 6 метра. Да. Имаш ли представа как се травмирахме от смъртта ти? И че 12 метра. Ясно. 6 метра, само 6 метра ли имаш? Исках да продължа живота си. 6 навътре, 12 така. Малко ли имаш? Добре. Още съм жив. Искаш да ме видиш? Един остров, Тихия океан. Черната? Мяу. Откъде знаеш за Шарлот и Джаспър? Открих тайната ти самоличност. Как знаеш това? Маската ти е по-малка от слънчето. Но това е много хубаво, къде го купи. Аз за първи път ям тако. Бабе клиника. Какво? Ами това го канка къде ми я вземем. Доведох